Кой и защо ни заставя да се вакцинираме срещу COVID? Американски учени потвърждават токсичния графенов оксид и други в COVID ваксините. Разкриване на информация за специфичните съставки на ваксината е човешко и глобално право, регулирано от Нюрнбергския кодекс. Това е критична и необходима информация, така че всеки от всяка страна по света може да вземе информирано решение дали да се съгласи с медицинска намеса или не. Тъй като пълният списък на съставките на ваксините на COVID не е предоставен, доктор Робърт Иянг и неговият екип проведоха проучване за идентифициране на специфичните съставки в инжекциите Pfizer, Moderna, AstraZeneca и Johnson & Johnson. На 20 август те публикуваха своите констатации. Доктор Иянг е биохимик, микробиолог и клиничен диетолог. Той и екипът му от учени потвърдиха това, което откриха изследователите в лакуинта колумна – токсични нанометални съдържания, които са магнитотоксични, цитотоксични и генотоксични за растения, насекоми, птици, животни и хора, целия живот на планетата. Една от ваксините дори съдържаше животозастрашаващи паразити. Взети заедно, компонентите на ваксината, които включват графенов оксид сред много други и които могат да бъдат повлияни от източници на радиация, външни за нас, създават токсичен химикал и радиационна супа в телата ни. Всеки, който има COVID ваксина, сериозно излага живота си на риск. Преди това разглеждахме някои от изследванията на лакуинта колумна в 2 статии. Испански изследователи откриват, че ваксините срещу COVID-19 съдържат токсични нива на графенов оксид. За допълнителни ресурси посетете Orwell City, уебсайт, който превежда, преписва и добавя английски субтитри към голяма част от материалите на лакуинта колумна. Ваксини от 4-те големи фармацевтични компании бяха анализирани от доктор Иянг – Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca и Johnson & Johnson. Липозомните капсиди са мастни липидни капсули. Казано ни е, че тяхната цел е да обвият и РНК, за да предпазят генетичния материал от разрушаване преди да е достигнал целта си – клетките на нашето тяло. И 4-те ваксини на COVID съдържат относително високи нива на графенов оксид, но и липозомните капсиди на Pfizer и Moderna са 100% графенов оксид, след извличане на РНК. Графеновият оксид е цитотоксичен, генотоксичен и магнитотоксичен. Изображението показва липозомния капсид, съдържащ графенов оксид във ваксината на Pfizer. Липозомата доставя графеновия оксид до специфични органи, жлези и тъкани, а именно яченците и тестисите, костен мозък, сърце и мозък. В инжекцията на Pfizer е открит и трипанозома крузи, паразит, от който няколко варианта са смъртоносни и една от многото причини за синдром на придобита имунна недостатъчност или СПИН. Не е известно дали това е просто произволна съставка или е поставена целенасочено и ще бъде намерена във всички ваксини на Pfizer. Във ваксините на AstraZeneca доктор Иянг и неговият екип идентифицират хистидин захароза, полиетилен гликол PEG и етиленов алкохол, които също се съдържат в инжекциите Pfizer, Moderna и Janssen. PEG е единственият адювант, деклариран в информационния лист, изброяващ съставките на инжекцията AstraZeneca. Известно е, че инжектирането на PEG и етиленов алкохол е канцерогенно и генотоксично. Janssen също съдържа частици, съставени от нераждаема стомана, които са залепени заедно с лепило на въглеродна основа от редуциран графенов оксид. Този агрегат е силно магнетичен и може да предизвика патологична коагулация на кръвта и ефекта на короната или протеиновия ефект на шипа. Ваксината на Moderna също съдържа много сферични чужди тела с някои кухини под формата на балончета. Този високотоксичен състав от наночастици са квантови точки на кадмиев селенит, които са цитотоксични и генотоксични. Квантовите точки са полупроводникови наночастици, които светят в определен цвят, след като бъдат осветени от светлина. Цветът, в който те светят, зависи от размера на наночастицата. Черните петна на изображението са графенов оксид. Документът на доктор Иянг заключва, че тези инжекции срещу COVID не са ваксини, а нанотехнологични лекарства, действащи като генетична терапия.
Всички тези така наречени ваксини са патентовани и следователно действителното им съдържание се пази в тайна дори за купувачите, които, разбира се, използват парите на данъкоплатците. Така че потребителите, данъкоплатците, нямат информация за това какво получават в телата си чрез инокулация. Според доктор Янг, приблизително 500 милиона души по света вече са били ранени с потенциално 35 милиона смъртни случая поради COVID-ваксините. Това вероятно ще се увеличи през следващите месеци, тъй като хората, които са получили 2 инжекции, са 13 пъти по-склонни да бъдат ранени, хоспитализирани или убити от варианта Делта в сравнение с тези с естествен имунитет. Но какво всъщност причинява вариантите на COVID и бъдещите вълни? Генетичният код за протеина Spike във ваксините е генериран от компютър. Той е създаден от човека и може лесно да бъде променен. И графеновият оксид в тъканите на тялото, мозък, съединителна тъкан, потенциално в мускулите ще взаимодейства с пулсиращите честоти в диапазона 5G, каза доктор Янг. Това ще е причината за следващата вълна, предвидена през октомври. Спрете да вкарвате отрова в тялото си, каза доктор Янг. Тези COVID-инокулати са опасни, защото наночастиците могат да преминат точно през кръвно-мозъчната бариера. Ето защо тези инокулации са толкова опасни. Това е така, защото частиците пробиват кръвно-мозъчната бариера, която е защитена, въздушно-кръвната бариера и тестикуларна или яйчниково-кръвна бариера. Частиците влизат директно. Да се отрови тялото, за да се излекува тялото, няма смисъл. Това е неуспешен разказ. Защо биха сложили графен оксид в инжекциите COVID? В края на юли сигналистът на Pfizer Карен Кингстън потвърди, че в инжекциите COVID има неразкрит графенов оксид. Тя дава известна представа за причината, която е в съответствие с тази, дадена от доктор Янг. На 26 август Япония спира използването на ваксините от Модерна поради съобщения за замърсяване с вещество, което реагира на магнити, може да е метал. Преди това всички инжекции с COVID имаха разрешение само за спешна употреба, но на 23 август за Америка FDA одобри ваксината на Pfizer. Миналата сряда във второ интервю Кингстън обсъди влиянието на това одобрение върху разкриването на всички съставки, включително тези, които не са разкрити преди. Така че да се замислим, кой и защо ни заставя да се вакцинираме срещу COVID. Аз съм Беновска и питам.